моята кандидатура за мусиерия. Така. Извинете, че ми пише по скайп. Да, извинете отново. Да. Това са материали, с които ще си направя на ферма като тази. Да, шегувах се. Това е моята кандидатура за мусиерия. На 12 години съм в град Велики Преслав, 2003 съм роден. Да. Това е парка на града. И тук е едно фонтанче. Като декорацията. Тук съм сложил и храстчета. И тук е една табелка Welcome to the City Park. Да. Тук е едно изворче с една лампа, която ми се получи толкова добре, колкото си мислех. Да. Една къща. Тук библиотечки. Хладилник. Да. Тук е леглото ми. Тук е легло. Тук има едно легло. Още библиотечки тук горе. Да. И това е едната къща. Да. Сега това е кола, ако някой ви напада. Извинете. Ако някой ви напада, поне този кон. Да. Примерно някой важен враг ви атакува и вие се пробвате да го убиете. Да. Тук на фермичка. Това е правилно всичко по мой дизайн. На ферма за картофи. И да. И тук планината, която е куха отвътре. Не, отвън ще бъде куха. Просто съм много тъп. Да. И да, това беше моята кандидатура за мусиерия. Надявам се да ме приемете. И чао!